Здравейте хора, аз съм Боян Чудоров и днес отивам в Плевен за втората моя фен среща там за тази година. И нямам търпение да се срещна отново с вас, да се снимаме, да си поговорим, да обсъждаме и т.н. И да, ами ще снимам се малко, между другото косата ми е зелена. Това не е важно в момента. Вече съм на обнова и след малко продължавам автобуса към Плевен. Да, интересно, като съм тръгнал. Забрави, Бояне, забрави, да. Хора, вече съм с Гери и Криси от прасенцата в Плевен. И в момента очите ми виждат нещо, което много ме радва. Което е точно от другата страна, това, което ви показвам. И да, в Плевен съм между другото. Това е моя страхотен ден. Ооо. Здравей. Какво виждат очите ми? Добре. Благодаря. Вижте хора, колко е яко. Хора, кажете здрасти на камерата. Ани, пещия човек. Едно ли музиката? В момента с... Сме на празнешки пикник. Да, сенцата и с гости. Хора, това е шедьовъра, който аз създадох косата на Ан-Мари. На Ан-Мари. А това са забилите участнички в нашето общество. Които в момента се карат за номера на момчета, нали така? Да. Не. Не се караме ни. Да, ние ги обменяме. Не, даваме си номера. Да, ето. Кой да доближа? Не, Ади. Хора, в мола сме вече. Шибания мол. Колко си намерих тогава, кой там? Юсей. Вей се приема хора в Инстаграм. Не, не ги приема, не това Фейсбук. Яшин. Айде. Нирмол до нелов. Как са тия, бе? Дека китайци. Доложите ли ме, че са глупости? Или действително са? Ще разберем следващия епизод на Хензел и Гретел за Бояни прасенцата. Е, тук сме с Джулия, Валентина и Виктория и всичките други сладки бомбони в Плевен и сме тук на фен среща вече. Да. А, ето го, и кучето, и той е тук. И ти ли си ми фена? Не, тя не ме харесва, аз се сърдя. Армията. В Плевен. Така, хора, започваме. Това беше. Хора, съжалявам, че вчера се среща не снимах, но не се случи нищо интересно. И после си легнахме да спим с Йоца. Е, не буквално с Йоца. Да, в различни стаи. В различни стаи, да. И да, благодаря много на всички, които дойдоха вчера на срещата. Защото днес вече е деня след срещата. И да, дайте палец нагоре, ако Daily Vlog-ът ви е харесал. Абонирайте се! Да, и чао!